Резонанс в Антарктида на остров Ливингстън. Каза идеята за изложбата, обаче ще има ли някакво разнообразие? Ще има ли, според твоята идея, която ми сподели, така нареченото стъпаловидно откриване на изложбата? Да, аз ги помолих антарктиците, ако е възможно и те да си доставят удоволствие и да направят няколко откривания във вид на хепанинг. Хепанинг, случване на едно място, откриват си изложбата, пиват си винце и още нещо съм им приготвила. Има подаръци ли какво? Ще разкажа за откриването е специално. След това отиват на друго място, което е също много хубаво за експониране. Аз им чертая схемички по какъв начин трябва да бъдат поставени самите принтове, защото има хоризонтални, има и вертикални и това числото 7 винаги може да се представи по един много уникален начин. Така че ще им нарисувам няколко схеми. Само логистик менеджера ми каза вие трябва да дойдете да си ги аранжирате сами нещата. Обаче професор Пимпирев каза, ще ги сложим там, където идват пингвините и въпросът се реши тотално. Така че на самото откриване на изложбата аз съм предвидела, освен традиционното вино, бяло и червено, да има и цветя. И тези цветя ще бъдат във вид на разцъфтяващ чай. Това е нещото, което ще бъде уникално. Този разцъфтяващ чай ще бъде 7 на брой чая. 7 на броя чая се слагат в топла вода. И чая в рамките на 7 минути разцъфтява. Получава се едно красиво цвете. И може 7 чаши да се напълнят с този чай. Така че 7 чая по 7 чаши, 49 чаши чай предоставям като топла напитка за откриването на изложбата в тези студени времена. Искам да отбележа, че нашите полярници заминават там през ноември и ще се върнат през февруари. Това на практика е антарктическото лято, когато времето е относително тихо, спокойно и слънчево в рамките на минус 10, минус 15 градуса и това е подходящото време за експониране на картини. Наистина, когато духне антарктическия вятър, трябва принтовете да се приберат, за да може да ги спасат и да ги оставим. Аз имам една друга идея, която искам да споделя сега за първи път. Идеята е, че с всичките тези материали, които аз предоставям на полярниците на тази експедиция, постепенно може да се създаде и музей на българското съвременно изкуство. Това ми беше другата голяма мечта, която едва ли бих могла в Пловдив да я реализирам, обаче смятам, че на Антарктида всяка година, като им давам по 7 принта, като им давам по 7 филма с приложение. Значи аз съм приготвила и 7 филма с приложение. Това е всъщност една кутийка с 2 диска вътре. 7 такива кутийки съм приготвила. Това са подаръците, които си приготвила за експедицията. За експедицията, за да могат те да се оползотворяват тъмните нощи, да могат да гледат пак изкуство. Аз ще ги облъчвам с изкуство непрекъснато. По този начин те ще го обикнат и изкуството ще стъпи на Антарктида и ще си получи резонанс на Антарктида. Тези филми са в рамките на час и половина и професор Пимпирев му попита колко са дълги и аз като му казах час и половина и той вика, супер, ще има да гледат. Да. Плюс това в тези кутийки с филмите съм сложила и едни детски картички. Това са децата от ателие Резонанс, което рисува. Малките художници рисуват, създават картини и тези рисунки аз съм ги заснела и във вид на картички ги подарявам пак на полярниците. Това са 7 двойни картички. Те могат да си ги закачат на коледната елха и да си създадат настроение. Атмосфера. Да, по този начин ще се получи пак едно много хубаво българско настроение, което е много важно в този момент. А за българското, ако искам да кажа, ще се получи същия ефект и с тези филми. Новите 100 ще присъстват.